Едно семейство седи и си мисли за шоколад. В шоколада има мляко, какао. А в Своге ние слагаме и парченца любов. Своге, направен с любов, за да носи наслада. Фанта! Споделете радостта, където и да сте! Това усещане на кожата, дали би могло да продължи през целия ден? Това е Хидрафреш. Откритието на Лореал. Концентрат от хидратация и свежест. Крем-гел богат на витамини и минерали, който хидратира интензивно и задълго кожата, без да я омазнява. Хидрафреш. Супер хидратирана, моята кожа остава свежа през целия ден. Хидрафреш на Лореал Пленитюд. Лореал, защото го заслужавам. Наслади се на всеки миг от новия ден. Има много причини да запееш с мен. Всеки ден изживей и запей наслада. От новия ден, където ми Кока-кола вземи и се наслади. Каменица, мъжете знаят защо. Това е ново, това е чудесно, това е Анитра ВЦ. Уникален дозатор изпуска концентрираната течност на равни дози. Новата Анитра ВЦ, за разлика от обикновените блокчета, почиства и ароматизира еднакво добре при всяко измиване. Новата Анитра ВЦ почиства и ароматизира при всяко измиване.